Здравейте, приятели, и добре дошли в YouTube каналът ми. В днешното видео отново ще ви водя на поредното интересно кафе в село в Южна Корея. Днешното кафе обаче е едно от моите любими места, където да ходя в село. Кафе с кучета. Аз обожавам кучета, моят прекрасен домашен любимец ми липсва изключително много вече и просто ми се искаше да получа така една хубава енергия и да ги нагушкам с отруковците, едно хубавичко, докато си пия кафето, и ще снимам и клипче за вас, за да видите колко е прекрасно изживяването. Така че за любителите на кучета, а дори за тези, които не сте чак толкова големи любители, но ви просто интересно, продължавайте да гледате и нека да тръгваме. Ида! Ида, кажете здравей на Жу! Или просто са дружелюбни.
вечер я да снимам това приятелно. Окей, няма да го снимам. Излаяме на среща. Жут играе с Путин вода. Мале, как чули гавиданките? О, не! Здравей, приятел! Жу е тъжна, защото си няма кученце. Ha ha ha.